Чисто първо на новото попълнение на Левски, Асен Чандъров. Отново тук, какви са амбициите ти? Здравейте, мерси. Амбициите са по-големи от преди, естествено. Искам много успехи с този отбор. Вярвам, че отбор е много качествен и така. Какво е чувството отново да облече синята фанелка? Чувството е уникално. Все пак Левски е най-големият отбор в България, когато си говорим. Имаше ли други оферти за теб или Левски беше единственият избор? Имаше някакви оферти, но предпочетох да отида в Левски. Познаваш, предполагам, доста от играчите в отбора. Какво ти казаха те за самата атмосфера в... Аз съм си говорил с някои от момчета. Казаха ми, че атмосферата си е перфектна. В смисъл, всички са като един отбор, тренират здраво в Дубай и така. Това е второто ти... За втори път си тук в Левски, вече по-зрял. Очакваш ли да се адаптираш по-лесно и да си един от вече водещите футболисти в отбора? Да, сигурно си имам повече очаквания и амбиции от преди. Все пак отбора на Левски има много качествени футболисти в момента. В средата на терена са много силни и се надявам конкуренцията да ми помогне да се дигна нивото. Какво можеш да пожелаеш на сините привърженици и на всички, в които подкрепят Левски? Надявам се да ги зарадваме с хубави мачове, хубави игри. Твоята цел? Моята цел винаги е с целя на най-високото нещо. Първо място, купа, всичко, което може, възможно се вземе. Това е целта, предполагаме, на всеки един футболист на Левски.